Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Иван Тодоров пак ни връща назад в годините и пита каква беше причината през 2006 година да бъде забранена рекламата на цигари върху болидите, след като тя носеше огромни приходи на отборите. Причината беше свързана с световната политика за забрана на рекламата на цигари, ограничаването, намаляването на тютюнопушенето в света. Формула 1 дълги години се бореше, успяваше да пробие тук и там с оставането на рекламата на цигари и върху автомобилите, и по пистите, изобщо с присъствието на цигарените компании върху целия спорт, но така ли е, че световната тенденция вече беше съвсем друга. Иначе да, наистина цигарените компании донесоха огромни приходи на Формула 1 през годините. Изобщо те издигнаха на едно различно ниво от онова, на което спорта се намираше. Примерно в края на 60-те години, началото на 70-те. Вероятно, мнозина от вас знаят, че първия голям спонсор в Формула 1, който променя и цветовете на Лотус, е именно цигарена компания, още 68-ма година, когато ФИА разрешава да се променят стандартните цветове на автомобилите от отделните държави. Френските сини, английските зелени, италианските червени, и в един момент Лотус става от зелен-червен с рекламите на цигарена компания. След това Филип Морис 72-ра година в спорта и постепенно развитието на това присъствие, което пък за цигарените компании също носеше световна слава. Но за Формула 1 носеше много пари. Просто в един период от 80-те години до първото десетилетие на 21 век, действително всички отбори практически бяха свързани с цигарени компании, но това нямаше как да продължи, защото просто световната политика, конюнктурата, всичко се промени и формулата действително беше принудена да го направи. Бърни дълго време се съпротивляваше, бореше се за това. Помните, че дори правителства и парламенти гласуваха специална регулация за състезанието от Формула 1, за да остане тази реклама на цигарените продукти, но нямаше действително. Света беше съвсем различен и постепенно всички цигарени компании всъщност бяха изтласкани от Формула 1. И все пак до момента, в крайна сметка, Филип Морис остава един от спонсорите на Ферари. Така много завуалирано лого, много далеч от техните така основни продукти, които са така световно популярни сме вече, но остава връзката. И има и връзка вече между British American Tobacco и McLaren миналата година. Търси се отново някакви варианти на електронните цигари, но действително интересна е тази цялата история на участието на цигарените фирми. Мисля, че на времето Дитер Енкен направи един огромен материал за списанието ни година по година с финансовите средства, с влиянието на компании като Филип Морис. Филип Морис имаше пилоти, имаше хора, които лично финансираше, и трябваше да им намери място в друг отбор за следващия сезон. Тоест при самите трансфери участваха цигарените компании. Кенъл също. Така че много, много интересни елементи има в историята на спорта, но всичко това вече е част от историята. Благодаря за вниманието. Ще сме отново заедно скоро.